Здравейте, като ме гледате за ютубърки. Аз съм Агатон 46. Този път реших да записвам с микрофон и тук до мен Тонката 59. Това е нашия Minecraft Biggest Survival, който още не съм качил нито един клип. Нямам време, имам мързи, просто не че имам мързи, просто нямам време да го кача. Здравейте хора, аз съм Тонката 59 и тук сме се развили с света много хубаво. Сървър сме го развили добре. Къщата ни сме развили. Елате сега да ви покажем нашите нови допълнения в него. Ферма, да, вие знаете. Той го знаете. Ей, това и тук свързахме стаечките. Ей, тук направихме нещо още. Всичко го направихме в дърво. Стаята я поукрасихме лекичко. Да ви кажа, това безкънство ми къща, това си беше от ние си я изкопахме. Дали? Да. Това е изкопано, извинявай, че те праснах. Да, ние се стараем да стане много красиво. Ето, вижте сега, всичко го правим от дърво, тъмън сега правим мината в дърво. Да го довършим. Виж как да е. Ей, тук няма кефе. Омага. Но ще ни трябва доста дърво, като гледам. За тази работа. Тази работа, защото си иска няколко стака дърво, даже повече от стак. От един. Да, бе. Аз такова дърво имам 10 и един стак от него. И от нормалното. Аз 35 и един стак. Мале, ти имаш повече от мен. Със сигурност ще имаш много повече от мен. Само какво дърво е толкова? Другото дърво, обикновеното е... Я да виж кой измислих. Ей, тук всичко. Виж сега, това всичкото е така. Хоп, яко ли? Да, аз умрях, едно зомби ме уби, половината айтеми виждате, че ми ги няма. Вземи ги и избяга някъде зомбито. В смисъл не го намирам никъде. Аз го убиха, ама айтемите не ми ги доропна изобщо. Да, готови сме. Не сме, аз го правя. Да. По-каквите. По-каква и тук не сме го направили. Да, имаме доста работа сега. Не знам защо Тонката 59 реши с него. Не защо в момента ми снимам. Не съм просто в настроение, ама най-кара ще снимай. Той така не е ли по-добре, бе? Да, бе. За момента ти го нямаше скина. Не знам за какво. Бък. Я че е малко и тук. Защо не мога да се кача? Не знам. Нещо са бъгна. Това ли е бил проблема? Сега, ти ще го щупиш. Той ще сложи така едно дърво. И съжалявам, че тук се чуят някакви гласове. Това са на майка ми и на баща ми. Да. Джит Pro Gamer. Джит Pro Gamer. Gamer. Просто GT Pro Gamer. Да. Тук между другото, като напишете някаква тъптия, ви излиза и така с хикшчета, защото е псевня. Ето, видяхте. Да. Здравей, Коста. Щях да го кажа коса. Ще ми трябва на кирка. Имаш ли айрон? Това си айрон, обаче, нали се разбраха да си ги пипаме. Ти имаш чисто много айрон кирка. Аз имам между другото 2 айрон кирки. Имах 3. Да, с хубаво, че не съм я пипал. Долната е твоя. Да, знам. Аз съм пипал лопатата и меча. Не знам за какво ми трябваше да ги използвам. Не знам. Просто ми беше тъпо и ги изхъбих. Човек, сутрин ли е да стане малко? Тази ще им тиска. Да, тъмън става сутрин. Ще ме изчакаш ли се остава айтемите по честа и... Този път излизай с дъм, да не разбереш.
да направим едно нещо. Да ти кажа ли кое? Трябва да си направим нов чест. Защото стария вече са запълни. Стария вече е пълен. Не видя ли, че абсолютно целият е пълен? Аз го направих честа вече втора. Ето, тук ще бъде. Остави си айтемите в него. Аз имам едно сиец. Той чест е за всякакви неща. Ей, той чест е за дървото. Добре, ви сега. И той чест дед го сложих е за дървото и камък. Камък. Слагам 15 камък, Димитра. Слагай дърво, камък, всичко. Че малко. Няма. Това е за дърво и камък. Често. Не е за разни стълбички, такива. Тъпоти. Ти излезна ли вече? Че да си направя кирка. Ще нямам. Ама имаш ли желязо? Нямам желязо, къде не имам, ти го копа желязото. Да. Вярно, че аз би бях копал. Аз копая всичкото желязо, защото обичам да копая желязо. Така. То е просто един сървайвъл, който искам да скарам като човек. Поне съм си взел кофата. Без това ми трябваше и вода. Сега човек. Ще да до къщата. Не, да отида да напълня това, защото че ми трябва и още една кофа. С вода и за това. Още едно дърво се е такова. Порасна. Добре, че аз още не съм излял. Аз докато мина, то са пораснали половината дървите. Да, новото е тази ферма. Това не е фермата за дърво. Много трудно влизаме в нея. Взим си един хляб от честа. Даде, че аз си взема хлябчето. Сега, евам. Не си чудете, за какво се чупят дърта с това. Нали знаеш как са пълни? Да, бе, не знам. Ти за толкова безводен, че не има нищо. Не. Добре. Ей тя. Чай да взема, че си подреждам евенто. Човек се виждам. Сега някаква Тезар е била убит от някой име и не тя си българските. Какво е, бе? Ама то малко стряскато, Жозефи и да за да убие. Няма да ме убие. Това е на PvP. Ние сме на Survival PvP. Защо рушиш дървото? Защото пречи. Яко става да изглежда. Какво ти пречи? Човек поле слага... Добре, са мръдниш ли? Да. Ето ми го скинат нов. Малко е променен. Не, малко имам доста. То съм скин сменен. Клипа ще свършва след малко. Да, ти къде отиде? Защото програмата ми... Защото нета ми е бъгнат и ми даде да качвам клипа само по 10 минути. Аз съм настроил програмата да ми спира... да ми записва само на 10 минути. Клиповете. Защото инак не мога да качвам клипове. Добре. Да, хора, върнахме се. Къде си? Къде си е Българ? Какъв замък, бе? Замъка ли?